Ти на вас вече знаеш, че се случва с нас. Ние знаем ли аз и ти тази стара игра? Ма ви само те ли ще стоите и нещо танцувайте друго? То как сега се това? Не. Моля, по-много Антър. Че да върна в теб аз, откриваме ще си ти. Играта ще променя, да тебе се спира мозъка. Значи дойде и твоя ред да се скрие от теб. Ние знаем ли аз ти тази стара игра? Всички знаем една игра. Сяда колкото и света. Аз ме търся и тук и там. И къде си не знам. А когато те намеря, всичко бързо се променя. Знам тогава идва моя ред да се скрия от теб. Браво! Другата. Шарен карнавал. Айде. Рано чакат за това. Проект имаме до 14. Добре! Кой е ръката?